Откате подкрепа настояват за увеличение на допълнителното заплащане за нощен труд като процент от минималната работна заплата за страната не по-малко от 0,5% от нея за един час нощен труд. В подкрепа на кампанията беше стартирана и подписка не само в структурите на конфедерацията, а и сред всички работещи, която продължава и в момента. В тази връзка от синдикалната организация инициираха дебат по проблема. Поканени за участие на днешното събитие са заинтересовани институции, сред които Министерството на труда и социалната политика, Министерството на здравеопазването, Националният център по опазване на общественото здраве, Българският лекарски съюз, Синдикалната федерация на служителите в МВР, Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи и други.